Здравейте всички, казвам се Стоянка Филина и съм автор, учител, духовен, живототрансформиращ и коуч по манифестиране. Ако искате да създадете своите щастливи отношения, но до този момент не се получава във вашия живот по един или някакъв друг начин, то тогава аз имам решение за вас. Създадох програма, която се нарича точно по този начин „Щастливи отношения“, която ще ви помогне да изградите първо щастливи отношения с вас самите, защото причината за да нямате щастливи отношения с вашето обкръжение и с вашия специален човек е защото всъщност вие не се обичате достатъчно. Защото не сте изградили връзката с себе си, защото вие не сте в щастливи отношения с самите себе си, колкото и наистина да ви е странно това нещо. Затова създадох програма, която смело наричам трансформационна програма, която наистина ще трансформира вашия живот. Вие ще създадете щастливи отношения с вас самите, както и с околните, включително и с вашия специален човек. Така че не отлагайте, присъединете се чрез линка към Viber групата, веднъж попаднете ли там, аз ще се свържа с вас и ще ви обясня условията за участие. Но искам да ви кажа, че първият урок е безплатен, така че веднъж попаднете ли в групата, ще прослушате безплатен урок, който ще ви даде насоки за това дали да продължите до края. Уроците са на запис, провеждат се в Viber групи, провеждат се лично от мен и смятам, че това наистина ще ви бъде полезно да подобрите вашите взаимоотношения. Цената на курса е 120 лева, така че ако желаете, присъединете се. За първи урок безплатен не заплащате нищо, но ако решите да останете до края, ще трябва да заплатите 120 лева. Така че не отлагайте, заповядайте още днес и създайте вашите щастливи отношения, защото това сега е наистина напълно реално, скъпи приятели. Не отлагайте, присъединете се още днес. А сега ви пожелавам един прекрасен, вълшебен и щастлив ден. До скоро!